Плънката за сърмите това. Нарезваме 2 стръка лук на дребно. Ай така. Може да видим път. Слагаме лука. Така. Включвам печката. И лука почва да се пърши. В тиган. В олио. Първо в тигана сипах олио и лука сложих в олиото в тигана и сега почва да се пърши. Това са листата, дето ще увивам сърмите. И това па сега. Нареждат се сърмите в тенджерата. Сипваш хладка вода, една купа с топлин вода, сипвам я отгоре, с една чиния похлупвам, понеже като врат се разтура. Така чинията ги държи и се остават цели. И трябва да варим към 1 час.